Дами и господа, това 120 минути. Ред е за разследването в нашето предаване. Негов автор е Марин Николов. Марине, този път се потапяме в една тема, която е изключително важна за всички нас, като потребители на различни стоки. Точно така. Това, което виждаме тук на стената, на видеостената, е ябълката на раздора в нашата история. Това? Да. Ето това казва се шоколадово-протеиново барче. Това е един продукт, който стана доста популярен последните години. Продава се почти насякъде в големи и малки магазини. И около него сега в момента има големи скандали. Защо? Защото една от фирмите, те са няколко фирми, които внасят или произвеждат и продават тук в България от тези иначе здравословни продукти, които хората ги купуват заради по-ниското съдържание на захар, да, и на въглехидрати. По отношение на една от фирмите, която произвежда част от барчетата и Комисията за защита на потребителите е изготвила санкции, е предприела действия, тъй като се твърди, че има разминаване между съдържанието на етикета и това, което е фактически опаковката. От своя страна пък фирмата оспорва това и казва, това не е вярно, на протеиновото барче всичко му е наред. А тук действията на тази държавна институция, Комисия за защита на потребителите, според фирмата, са в услуга на частни интереси. Конкуренти техни, например. В полза на конкуренти, тъй като има конкуренция в този бизнес. Със сигурност има, защото все повече хора искат да водят и водят здравословен начин на живот. Точно така, те са много продавани, за милиони са е бизнес. Това е нещо, може да изглежда древно, уважаеми зрители, но в никакъв случай не е. Става просто за милиони левове. Ти събра абсолютно всички гледни точки и вижте каква е обективната картина не само в този бизнес, но и в твърденията на двете страни. Да, те са достатъчно тежки тези две твърдения, което и да е вярното. Гледаме. Актове за стотици хиляди левове и забрани за нелоялна търговска практика заради този продукт. Шоколадово протеиново барче. Поводът – оплакване на клиент, че след като месеци е ял от вафлата, се е повишила кръвната му захар. Санкциите са от Комисията за защита на потребителите, КЗП. Комисията твърди, че няколко вида от протеиновото блокче съдържат въглехидрати или белтъци в повече от посоченото на опаковката им. Тук става въпрос за заблуда на потребителя за храни, които са предназначени за силно таргетирана група хора. Това са хора, които поради някаква причина са със специален режим на хранене. Било то здравословно, било то защото са спортисти. От направените лабораторни изследвания ние констатираме, че има съществени отклонения в съдържанието на продукта от това, което е указано на етикета. А дали това е опасно, не от нашите компетенции. За да не правим реклама или антиреклама, не споменаваме имена на фирми. Управителят на компанията, вносител на продукта обаче, не е съгласен с констатациите на Държавната комисия и твърди, че зад санкциите на КЗП се крият други цели. Лично според мен е атака от конкурентна фирма. Но това нещо няма как да го докажем към момента. Те очакват явно през КЗП да ползват като бухалка, което е абсурдно, разбирате ли. Къде е истината? Историята започва през пролетта, когато държавната КЗП получава сигнал. Потребител се жалва, че консумира продукт от една година. Кръвната захар му се е повишила. Още тогава светва червена лампочка за нас, защото ние сме на пазара едва от октомври 22-а и няма въпросния потребител как да е консумирал една година нашите продукти. 6 месеца сме на пазара. Кой реално е подал сигнал и дали този човек е готов да застане с лице и с име? Да? Сигнал е постъпил от Сдружение на потребителите. Дали човекът съществува, той най-вероятно съществува, разбира се, този физически субект, дали е получил стомашно разположение, от колко време консумира тази храна, не са относими към административното производство, затова тези факти не подлежат на установяване от наша страна. От наша страна подлежат на установяване единствено и само факти има или няма разминаване в съдържанието с това, което е написано на опаковката.
Така пролета инспекторите иземат блокчета от търговската мрежа и ги дават за изпитване в лаборатория в Пловдив. Там, според протоколите, е установено разминаването, например 37,50 грама въглехидрати при едва 8,4 грама по етикет за едно барче. Подобни отклонения са посочени и за втори вид от блокчетата на същия търговец. От фирмата обаче сами запитват по имейл лабораторията дали може да установи точно съдържанието на въглехидрати от нейния продукт. Отговорната лаборантка им пише, цитирам, методът по който работим и всички лаборатории в България не може да утаи цялото количество фруктоолигозахариди и инулин. Лично пред BTV същата лаборантка потвърждава и обяснява думите си. Това са много специфични продукти. Методът ни е за продукти, които няма добавени полизахариди. При такъв тип барчета той не може да отчете всички техни фибри и инулин. Не можем да сме сигурни в точното им количество, а оттам и в съдържанието на общите въглехидрати. Каним за позиция управителя на лабораторията, но отговор за сега нямаме. Позицията на КЗП. Важното е тя да има акредитация, да изпитва по-утвърден и актуален стандарт, каквато всъщност акредитация притежава тази лаборатория. Мнението на един служител в лабораторията не може да бъде съпоставимо на официален документ, получен от Изпълнителната агенция по акредитация, така че ако има някакво съмнение за резултатите от потърпевшия търговец, може винаги да поиска арбитражна проба, да изследва в друга акредитирана лаборатория. Има или няма проблем с протеиновото блокче? Питаме и компетентния държавен орган в проверките на храни у нас – Българската агенция за безопасност на храните. Пак през пролетта потребител е сигнализирал и там, че вафлата е твърде сладка и не се чувства добре от нея. Първоначално в едно от изетите блокчета тук също са засекли повишено количество на въглехидрати. После обаче установили, че апаратурата е отчела като въглехидрати вещества, които нямат енергийна стойност, казват от агенцията. Агенцията твърди, че блокчетата нито са опасни, нито с разминавания по етикет. Не считаме, че с продукта има проблем по отношение на захарите. В своя протокол от проверката на вафлите агенцията пише, цитирам, че видно от представените документи се потвърждава съответствието между хранителната информация на опаковката и посочените в спецификацията показатели. Счетохме, че с продукта няма проблем, защото има много инструменти, с които това може да се докаже. Ако нашето заключение беше, че има някакви несъответствия, то продукта щеше да бъде нотифициран и действията спрямо него да бъдат продължени от компетентните органи в Италия. Така, две държавни институции и използваните от тях лаборатории сблъскват заключенията си. КЗП казва, че протеиновото блокче въвежда в заблуда, а агенцията по храните, че всичко му е наред. По отношение на хранителната стойност, информацията на етикета, това е изцяло в наши компетенции. Що се касае до храни, точно така. Е логично, който и да било да се обръща към вас за проверка. Би следвало. В случая това не е станало. Да, не сме информирани за този случай. Зрителят тук би се запитал дали някоя от двете институции не лъже за това барче. Не сме взели първо повече продукти. Второ, което е от този протокол, който вие показвате, на мен не ми става ясно по какъв стандартен начин са изпитвани продуктите. Ние се произнасяме върху лабораторни изследвания, направени по актуален стандарт. Тази лаборатория има нужната акредитация. Така, на поредно заседание, тричленната комисия за защита на потребителите решава с 2 гласа за и 1 против да забрани твърдяната нелоялна търговска практика и в големи хранителни вериги. На тях са съставени актове за нарушения, че продават вафлите. Стотици са актовете, на всеки един от тях е на стойност 25 000 лева. В момента една от големите вериги в България изведоха нашите продукти извън пазара. До установяване на случая. Въпросните протеинови барове просто са свалени от регалите и ни търпим, освен финансова загуба, и най-вече имиджова. Стотици хиляди лева загуба, да. В над 6 хиляди обекта сме. А те атакуват, КЗП атакуват единствено 2 големи вериги.
Фирмата и засегнатите вериги обжалват пред съда. Вече има и съдебно решение по жалба на фирмата срещу една от заповедите за нелоялна търговска практика. Тук КЗП губи спора. Съдът отменя наложената забрана като противоречаща на закона и осъжда комисията да плати 1050 лева адвокатски разноски на жалбоподателя. От Министерството на икономиката, на което е подчинена Държавната комисия, изказаха притеснение, че над 100 акта на КЗП може да паднат в съда. Има сериозни такива опасения, тъй като вече актовете на КЗП са започнали да падат в съда. И както вие сам казахте, те са над трицифрена бройка. И въпросът е кой ще плати сметката. Сметката ще отиде най-вероятно в КЗП, а КЗП бива плащано от данъкоплатците всъщност. Не би ли следвало да си дадат сметка, че трябва да са много внимателни и много точни в своите констатации? Би трябвало, надяваме се, но не изглежда така. Това, че има произнасяне на първа инстанция, нищо не означава в цялостната картинка. Да, разбира се, че ние обжалваме, така че нека да се произнесе съда в неговата финална фаза и тогава да коментираме евентуални резултати. Удар срещу нечий бизнес или реална защита на родния потребител са действията на КЗП срещу протеиновите барчета. Споровете около тях продължават. От Министерството на икономиката казаха, че описаният случай и още няколко сигнала срещу работата на КЗП са предизвикали проверки на инспектората на ведомството. Инспекторите са потвърдили сигналите срещу КЗП, каза заместник министър Шотев, без да уточни обаче колко и за какво са те.